Направените предложения имат за цел повишаване на ефективността на наказателното производство при извършване на престъпления, засягащи горския фонд и тяхната превенция, каза за КИС 13 народния представител Искрен Веселинов. Една от предвидените в проекта закона санкции е, че който сече, събира, добива, взема или извозва каквито и да било дървета или части от тях, включително отсечени или паднали, когато предмета на престъплението или нанесените щети са на стойност над една минимална работна заплата, се наказва с лишаване от свобода до 6 години и с глоба от 1000 до 20 000 лева. Нещо повече, ако имаме предходни провинения по издадени акти от закона за горите до момента, т.е. някой е секал незаконно до момента, има такива провинения, то и под тази сума ще могат да се преследват наказателно с едно по-скоро наказание до 2 години, но все пак достатъчно респектиращо. Целта е да се опази горския фонд и не само горския фонд, дървесината, която в момента се масово се добива от нерегламентирано, от хора, които имат десетки и стотици наказателни постановления, тъй като са определени, съответно нямат отсъствие, не ги изплащат, няма какво да не се конфискува. Сега, разширяйки наказателната отговорност върху тези деяния, смятаме, че това ще има дисциплинирано въздействие. Друга санкция, която се предлага, е който без разрешение убие или улови дребен дивеч, когато предмета на престъплението или нанесените щети са на стойност над една минимална работна заплата, да се наказва с лишаване от свобода до 6 месеца или с пробация до 1 година и с глоба от 300 до 500 лева.